Възобновяваме първото заседание колеги. Моля за внимание. Колеги народни представители, господин Петков, господин Пеевски, господин, специално възобновихме заседанието, докато имаше спор. И понеже миналия път прочетох как ще протича избора и смятам сега да спестате този текст и да преминем към директно към направенето на предложения за избор, за номинации за избор на председател на 51-то Народно събрание. Да, слушам.